Здравейте, хора! Днес ще играем на една игра в Steam. Я изтеглих вчера. Играл съм я малко, но представлява нещо като битка с зомбита. Опа! Да, явно ми се е запазил къде стигнах. Сега изчакайте. Всъщност нека да ме убият зомбитата от гърмилище. Така. Вече сме си едно като от начало. Добре. Значи горе-долу разбрах какво трябва да правя. И сега не мога да чупя дърва както в Майнкрафт. Значи сега трябва да намеря в такива къщи трябва да има такива зомбита. Които зомбита трябва да ги убивам, за да ми дадат някакви материали и после нещо да направя като база. Сега така да нека продължим. Ето това зомби да извикаме. Добре, той идва. Опа, не. Забравих как се атакуваш. Убихме. Добре. Значи, това не трябва да става да не удря зомбито, защото... Знаем защо. Добре, да, го удряме в глава. Убихме го и не всички дават, но да видим сега. Добре, сега това ще го убием. На масата има нещо, не знам какво. Сега ще видим. Бедра, какво е това, бе? Стой. Какво е това? Някаква палатка или е такова? Нещо се спали. Такова гребло нещо. Някакво гребло. Швейцарско ножче! И лопата! Ти какво е, бе, за пистолет ли? Добре, нека да вземем швейцарското нощче, като дойде някой зомби да го наръгаме. Само да кажа за YouTube, това... Аз взех начало. YouTube спокойно. Раница, това ще ми трябва. Тази игра в Steam пише, че става за 9+. Така че Steam, моля ви са. Т.е. такова YouTube, моля ви са, не ми копирайтвайте клипа! Не, кой ма би? Това плюи? Стига си плюл, бе, брат! Бягай от тук, ако ще ме плюиш. Къде там плюиш, бе? Добре. Да, забравих да кажа, че клипът ще бъде разделен на две части, защото поради някаква причина не може да става повече от 5 минути, така че след една минута ще се види във втория клип. Няма да бъде на две части. Спокойно. Ще бъде една голяма част. Общо. 20. Все пак. Добре, той плющото зомби ми пречи. Окей, нека да видим на там има ли нещо. Има някаква пейка, май. Точно както си помислих. Не знам защо тази пейка са сложили тук. Просто са се избрали на рандом. Окей. И познаете какво? Защо ли да има нещо?
Добре. Ще видим след малко във втория клип. Така. Ето ни във втория. Така че сега се връщаме в играта. С пълни сили. Не знам кога въобще минаха 5 минути, но... Ай сега какво. Просто ще ви спестявам... какво спестявам тук? Не. Ще ви спестя мъчението, докато стигна до някоя къща. Това е? Виждам, че има някакво животно. Няма да го убивам. Само ще убивам зомбитата. Добре, аре, зомби, аре. What? Стой, what? Това се това. Тук е да е силно. О, не. О, добре. Така е по-добре. Аз кликнал ли съм? Не, дай швейцарското нощче, дай нощчето. О, не! Защо така? Защо кървя? Нека да вземем поне това. Слушай, я да видим нещо в инвентара. Да! Царевица, яш! Герой, яш. Еми... Добре. Знаете ли какво? Така, сега ще спра това. И ще кача втора част, може би малко по-късно днес. Така че, айде, чао!